Казват ли ти напоследък, че изобщо не си на себе си? Преди малко беше весела и подскачаше до небето, а ето че сега си е досана и се изнервеш от най-малката дреболия. Е, книга за всяко момиче е тук, за да ти помогне в този момент. Защото от нея ще научиш важни неща и ще получиш ценни съвети. Тук всяко подрастващо момиче ще може да узнае как по-лесно да порасне, да бъде здраво, изпълнено с енергия и да изглежда добре. Защото в нея се кри информация за това какво е пубертетът, каква трябва да бъде грижата за тялото, как да се храним за да бъдем здрави, а също детайли като тези за гримирането, за начинаещи или поддържането на косата. Като разбира се, в книгата има и куп отговори на въпроси, за които момичетата не знаят към кого да се обърнат или може би се срамуват. Книга за всяко момиче е една чудесна възможност за всички подрастващи момичета да научат повече за промените, през които преминават през пубертета и така да преминат този процес като един нормален и изпълнен с нови преживявания период.